И здравейте хора, не заедно с вас, както винаги съм аз, Алекс. Вие сте с мен, заедно с местото на Алекс. И не заедно с вас ще опитаме да създадем собствено кралство и ще го развиваме. А именно в играта Manor. Ако ви харесва този видеоклип или искате да ме подкрепите, моля да престе лайка и да се абонирате за канала с камбанката, за да получавате известия всеки път, като кача ново видео. А ние с вас натискаме нова игра и започваме да настройваме. Така, хора, ето, виждате как го направих. Направих знамето на България, Слав, един такъв, който се казва Алекс, голям такъв дядо в доспехи. Виждаше, че е бил и войн, но искаме да продължи. Започни. И хора, чакаме. И хора, ето ни, заедно с вас, в света на Manor. Има някакво ново съобщение. Първо да строиме къщи, да развиваме града ни и след това да се сражаваме с другите. Така хора, разбрах и също така искам да ви покажа нещо. Тази игра за мен е най-реалистичната игра, която аз някога съм виждал. Погледнете каква просто атмосферата, хора. Хора, палатки на бездомни, тук Биг, Скот, хора, и всичко това става доста реалистично. Също така тук имаме карта, ето я, като ето това е нашият град, червеният, а тук жълтите са на други хора, майче е на тези двамата, сивите са празни. Но ние продължаваме. Хора, предели сме се, започваме да се развиваме. Първото естествено, което мисля, че всеки би направил, е да построиме лагер на дървари. И искам да ви покажа колко реалистично е строителството в тази игра. Погледнете, абсолютно всички християни сега с шапки, с всичко, даже жените, ето, отиват да строят. Сега ще видите колко реалистично се случва това. Погледнете, волът, нали, бикът идва и носи това дърво. Това е доста реалистично като според мен. А християните идват и почват да копаят. Ето ги. Хоп! Хвърли земята. Хоп! Хвърли. И така всички. И ето го. Първият вол. Идва. Тук можем да видим какво имаме. Градът ни се казва Именред. Не знам. Не знам защо така се казва. Надявам се да мога да го променя. Името. Ние с вас ще забързаме. Ето X4. Вижте колко детайлно става. Ще забавя строенето. Дъска по дъска. Ето. Вижте. Дъска по дъска, дънер по дънер. Всичко става супер реалистично в тази игра. Искам даже да погледнете. Ето. Погледнете. Това не е ли реалистично? Обяснете ми. За жалост не мога да влезнем в къщата да видим какво има там, но дървото. Някаква Кристина се крие зад къщата, но волът Лоренц, който се казва Лоренц, заедно с неговият стопанин Фриедлен, не знам, странни имена, ще носят дървата. А тук има някакви двама християни, които нещо си говорят. Извадиха чуковете, брадвите и сега хора почват да работят. Ето може да ги видите. Също така тук имаме сезоните плюс месеците. В момента сме март месец.
Също така искам да ви покажа, тук има ягоди, нали, за храна, има диви животни, глина, желязо и камък. Също така, ето тук що ми такова, че вече е построен, ето виждате, и мисля, имаме 5 свободни семейства, наехме 2 тук да работят и вече те работят тук. Хора, ето вижте, сега те ще дойдат тук и ще почнат да дърво по дърво, да чупат. Малко забързах, но искам да видите, за да може да хората се придвижват от едно място до друго по-човечески, има пътища, които ние сега ще построим. За да естествено да изглежда малко по-като хората. Така, имаме някакво съобщение. Това е от някакъв друг лорд. Така. Той е разбрал за нашите съвършения и иска просто да защити сърцето си. Добре. Ние за сега нямаме нужда да влизаме в контакт с никой. И ето ни вече правиме улички. Ще направя така 2 улички, които даже ще са съединени. Хора, и ето. Също така ни трябва да кажа, защото имаме 5 семейства, които са бездомни. Затова отиваме на жилища. Отиваме тук. Отиваме така. Натискаме, ето, примерно ще ни стои ето тук. Ето така. Натискаме ето така. Така, хора, и ето. Опълваме го тук. И ето, погледнете, само че ще трябва малко по-ето така. Опълваме го и вижте. Му построиме цели 4 къщи, което даже ще го направя. Ето така. Хоп и строене. Хора, сега християните идват да строят. Някои доста интересни форми може да се почитат, например тази. Не е така правилно, че е някаква... Виждате? Така. Сега... Обаче, за да построят, естествено ни трябва Вол да донесе дърва. Донесе и те почват. Ето тук даже ни показва, че ще се добавят още 4 жилища. Но аз искам директно да направя, защото знам, че в тази игра съм гледал трейлера и знам, че може да се умре от глад. Абсолютно всичките ти жители да умрат от глад. Затова искам ето тук, на ето тази пътечка, да построиме едни събирачи, защото естествено ще ни трябва, тя го няма. Трябва с какво да се изхранваме. Хора, хоп. Ето. И също така да ви кажа, че има някои условия, които като ги изпълним, ще могат да ни спояват нови семейства, свободни в нашето селище. Ето вижте. Фундаментът с камък. Фундаментът. Ето. Виждате тук. Какво е това? Приятни. Какво? Ферма. Ферма! Хора! Хора, имаме ферма! Хора, погледнете! Имаме ферма в момента. В момента имаме ферма. Не. Това е уникално. Така. Още едно строителство е хубаво. Също така, ето трябва да имаме удобства, за да мога да апгрейднем къщи на втори левел. Трябва да имаме удобства, а именно да направим кладенец и църква. Също така можем да направим пазар.
пазар. И трябва да има дърва на този пазар, храна и облекло. Също така веднага ще направя така. Ще направя дом на дървари, който дом ще преработва дърветата и ще ги прави, нали, за такива, за камините на хората. Също така хора, за да увеличим притокът на дърво, след като построихме ето това, ще направя още едно място, където да работят хора, нали, за дърво. Още едно семейство, например ето тук, и те ще почнат да изсичат. Какво е това? Достъпни са нови отряди на наемници. Какво? Армия? Имаме армия. Имаме армия. А, не, ние нямаме. Така, тук още това не са го направили, защото все пак в момента преимущество имаме къщите. Ето вижте колко са хубави. Имат тук. Всичко си имат. Така. Готово. Бездомността скоро ще изчезне. И ние през това време ще увеличим малко времето, за да по-бързо да му издовърши и последното. И също така искам да построя още едно жилище. Което, нали, естествено да приключиме с бездомността. Но сега трябва много бързо е това да наемем тук поне едно семейство, за да мога да има дърва. Защото ако нямаме дърва, всичко става много, много зле. И храна. И най-вероятно хората ще умрат от ако няма. В момента този лагер нищо няма. Но ето тук. Тук. Сега се довършва тази къща. Вече април месец. Ще навършат ли? Топ. В селището се нова точка на... Нова точка. Ето. Тук мога да апгрейдваме разни неща. Така. Ами, мисля, че поне за нас тук ще да направим ето такова въглища. Да може да ги правим на тук мога да построим още нещо. Също така искам да построя първо искам да построя кладенец, за да могат хората... Вижте то показах даже къде има вода. За да може хората, нали, да имат достъп до вода. И мисля този кладенец да не бъде много далече от, нали, селището ни, а да бъде примерно ето тук. Готово. Сега те го строят. Така. Какво? Добре. Така. Сега. То кладенеца и сега ще го направят. Вече сме май месец. И сега искам хора също така да направим пилорама,
която да... нали... която да ни прави дъски и с тия дъски да мога да направим нещо интересно. Например, какво? Не знам. Ето тук, понеже знам, че в тази игра тия, които ни нападат, са много силни, затова ето, примерно искам да направя ето тук оръжия. Ми трябват дъски. Тъй, че сега чакам. Също така ни трябва склад. Първо амбар. Хоп и склад. Имаме много малко работна ръка, което е проблем. Трябва по-бързо да идват хора. Хора, знаете ли какво? Що не дойдете при мен тук в селището? Ще помагаме, заедно ще строиме. Да, дъжд заваля. Не е много приятно, но нашите хора продължават да си работят безотказно. Тук на тази пилорама просто нямаме кого да сложим, защото нямаме население. Трябва да построим още къщи и се надявам, че в началото поне дори без вода ще могат да дойдат някакви хора. И там и без църква. Защото ние буквално седиме в бедност. Буквално. Така. Хоп. И строиме. Така, хора, в момента се строи. Сега. Тук. Готово. Така. Всичко имаме. Всичко ни стига. Ягодите, между другото, майче... Не, въобще не се изчерпват. В момента им е точно сезона. Така че сме оцелили момента. Но няма никой на пилорамата, което изобщо не ми харесва. Затова мисля набързо да сложим на пилорамата един човек, който там да ни направи поне 5 дъски. Нали? И тогава вече може да го махаме. Така, още сте май месец, дъждът свърши. Така. Сега. Тук някой въобще нещо ще прави ли? Или ще си почиват? Смисъл, не мога да разбера. Явно няма просто достатъчно. Ето виждате, тук храната се набавя. Хамбара е готов. Трани опълчения. Тоест, ни трябва, нали, войски. Така че, щом като са казали, ще правим войски. Така, наемници, кой мога да правим? Ето такива мога да направим. Ето, 10 пинкюри. Хора направих и вече мога да се защитавам там от примерно 5 разбойника, защото в тази игра като цяло има и разбойници. Ето, част от припасите са откраднати от разбойниците, но искам да видите. Тук съм... Как да го кажа? Тук видях разбойници, така че... Не знам колко са човека, обаче много са. Не знам, що
Ще трябва малко да се поизпотиме. Разрушена мелница. Така. В момента... Сега. Какво правим в момента? Ето те строят къщите. О, готови са дъските. Махаме го. Слагаме тук и така. И хората тук правим така, че... трябва ни нов левел. Трябва ни нов левел. Иначе, айде... Ще изчакаме да станем втори левел. Нас ни трябва две къщи втори левел, за да получим селище втори левел, хора. Мисля, това бъде край на този видеоклип. Ако ви е харесал, естествено може да се абонирате за канала, да пресите лайка и да се абонирате с камбанката, за да получавате известие всеки път, като че ново видео, хора. Надявам се ви е харесал този видеоклип. Хора, чао и бъдете здрави!